Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Borda Game и втория епизод посветен на нашата футболна суперкласация. Предвид великолепните отзиви, които получихме от вас след първи епизод, продължаваме с ново издание. Тези, които се чудят каква пък точно е тази класация, за какво става дума, могат да разберат всичко именно в първото видео по темата, още в началните минути там. В детали обяснявам какъв е нашия подход, каква е нашата идея, каква е нашата цел. Но най-просто казано, целта ни е да открием чрез анкета сред колеги журналисти и футболни експерти и анализатори най-силните отбори в европейския клубен футбол към момента. Да не губим повече време да видим какви са резултатите от второто издание. Започваме на Борда Гейм. Всяко наше видео, разбира се, започва с малко уточнения. И този път са нужни, но не за правилата около футболната суперкласация. Трябва да знаете, че макар видеото да излиза реално след изиграване на мачовете в уикенда на 29 и 30 октомври, записвам го в неделя, т.е. някои мачове на дарни отбори са минали, други все още не са, но докато излезе видеото ще са изиграли доста срещи, но тези резултати не се вземат предвид за изготвяне на тази класация. Събрал съм анкетите от 16 колеги журналисти и футболни анализатори на база тяхната преценка за изявите на отборите до 28 октомври. Т.е. след като се подновиха първенствата и европейските клубни турнири, след като имахме прекъсване за национални отбори. През септември до 28 октомври, т.е. след завършени пети кръгове в груповата фаза на европейските клубни турнири и в трите европейски турнира. Отново 16 човека са анкетирани, т.е. ще можем да направим много ясна справка с точките, които се бират дарени отбори спрямо първото издание на анкетата. За мен става все по-интересно, защото написал съм няколко важни неща имаме промяна в формата на отборите и в представенето. При едни само игрово, при други игрово и като резултати, при някой има само едно от двете. Продължаваме да разчитаме на строго индивидуалната, напълно различна гледна точка на всеки човек, който е анкетиран. Например, в случая имаме някои хора, които гледат последните 5-6. Це мача, именно в този период, други, обаче, все още забелязах и когато а, събирах точките а, и правих класацията, за да ви я покажа и на вас. Има хора, които все още. Така, гледат по-внимателно и резултатите за целия сезон и ги вземат предвид и това е водещо при съставянето на тяхната класация топ 16. Затова съм написал тези допълнителни обстоятелства. Но да не забравяме, няма правилна или грешна точка при изготвянето на такава анкета, а пък повечето анкетирани винаги осигуряват по-малко аномалии, т.е. дори някой да прецени, че да кажем, формата на. Не знам, хващам се за Фенербахче, например, е по-добра от тази на Милан, тъй като Фенербахче се супер в турското първенство, а, но пък тъй като много това ще бъде само един човек или максимум двама, в крайното класиране това няма да се прояви като аномалия, защото пък е парклено дръзко да мислим, че наистина е така. Фенербахче е по-силен в момента от Милан, например, въпреки страхотните резултати, които постига. Малко базова информация, имаме 48 отбора с поне една точка, т.е. 48 а, имена са ми подадени от общо а, 16 човека. Имаме 8 нови отбора за в Топ 16, което показва колко бързо се променят нещата В футбола. 9 изпаднали. Ще кажете, не трябва ли са 8. Имахме едно равенство между Аякс и Бетис в първото издание на класацията. Съответно сега и двата тима не са в топ 16. 8 отбора запазват своето място. Ще видите кои са те. Имаме нов победител, след като Реал Мадрид беше отбора събрал най-много точки. Дори беше на 7 точки от максимума от 256 при първото издание на класацията. Време е за точки и да започваме да подреждаме по позиции. Отново ще ви представям отборите 2 по 2, започвайки от 16-та позиция и така ще стигнем доста бързо, надявам се, до върха. Стартираме с 16-та позиция, на която намираме отбора на Реал Соседат, който в нашата анкета събира 25 точки. Реал Сосиедат беше поставен в класациите на петима анкетирани, като забрежете дори най-високата позиция, която един от тях бе дал на баските, бе четвърто място, което осигурява доста точки, общо взето половината от тези 25. Реал Сосиедат влиза за първи път в нашия топ 16, не беше там по време на първото издание на футболната суперкласация и разбира се, Реал Сосиад прави впечатление на доста хора с факта, че записа 7 победи в последните си 8 матча като има една загуба, разбира се, отчитаме също така от Валедолит. Влезе в четворката на Ла Лига, отново отбор, който показва, че има амбиции да се бори за класиране в европейските турнири, защо не се бори за Шампионска лига. Към момента 5 победи от 5 мача в Лига Европа, бори се за първото място в своята група с Манчестър Юнайтед и изобщо Реал Соседат в момента играе доста добър и успешен футбол, отново успя да набере скорост вече 2-3 месеца след началото на сезона. На 15-та позиция тима на Ливърпул. Сега някой ще кажете как отбор, който загуби и от Лиц, и от Тотингам, влиза изобщо в топ-16. Пак ви припомням, че резултата срещу Лиц, макар да го знам и аз, тъй като Марс се игра вчера вечерта, не влиза като преценка за тази анкета, поне в това и, а, издание, но пък а, като преценка влизат загубите от Арсенал и от Нотингам, например, с 2 на 3 и 0 на 1 но и победата срещу Манчестър Сити с 1 0. Ливърпул също а, не беше в първото издание, на класацията в топ-16 има събира 29 точки, също като Реал Соседат намира място в 5 класации, но с най-висока 9 позиция. Съответно при Реал Соседат имахме една много висока позиция и доста по-низки, но пък при Ливърпул има общо взето еднакво поставяне в тези 5 анкети, около 9 10 11-то място и така се събират 29 точки, 5 победи за Марисайци в последните 8 мача, но все още са на 9-то място в Вишта Лига. Вероятно сега ще смъкнат още по-надолу, след като загубиха и от Лиц и с такова представяне, вероятно при трето на класацията Ливърпул няма да припари до топ 16. Продължаваме с 14-та позиция, на която е тимът на Порто, който събира 32 точки, иначе казано 3 повече от 15-я Ливърпул. Отново имаме нов отбор в топ 16. А това са драконите, които попадат в 6 класации от общо 16 които сме събрали като най-високата позиция, на която са поставени е седмата. Припомням ви, че Порто имаше неубедително начало на сезона, най-вече в Шампионска лига. Дори някои фенове нападнаха семейството на треньора Консейсало, но след прекъсването за националните отбори, Порто драстично повиши равнището в своето представяне. Отбора отново изглежда затружен, обединен, играе а с енергия, с настроение и постига доста добри резултати. А именно 6 победи в последните си 8 мача, заема второ място в Примейра лига. Но да не забравяме, че Порто загуби от Бенфика преди около седмица с на от дома и така Остана на 6 точки от първата позиция, на която пък са Лисабонските Орли. За тях ще стане дума малко по-късно в класацията. Три поредни победи за драконите в Шампионска лига. Така, макар да стартираха с две последователни загуби, те си осигуриха класиране в следващата фаза и дори в последния кръг след няколко дни ще могат да се борят с Брюш за първата позиция. Така че определено виждаме възраждане при Порто. е на 13-та позиция. Няма как много хора да не забележат с фраките, защото вече се задава въпроса дали наистина те не могат да нахлуят с гръм и трясък в топ 4 още през този сезон. Вече имаме по-сериозна разлика от 18 точки. Ньюкасъл събира 50 на 13-та позиция. Също нов представител в топ-16. В 10 класации попада тима на Еди Хауи, като най-високата позиция, на която е поставен е шестата. Пет победи в шест мача, вече 8 поредни двубоя без загуба. Сега не съм напълно сигурен дали в тези статистически данни а, съм включил последната победа на Ньюкасъл срещу Астан Вила от вчерашния ден, тъй като отново казвам, снимам видеото в неделя, но както и да, да съм направил, все Ньюкасъл се справя впечатляващо с само една загуба от началото на сезона. Аз съм си записал 14 мача. Ньюкасъл играе много стабилно и в защита, вкарва достатъчно гол в Еди Хао и изгради един много солиден състав към и нищо чудно в следващите издания на нашата футболна суперкласация Нюкасъл да влезе дори в челната осмица, защо не и е по-нагоре. На 12-то място в нашата класация е отбора на Лацио, който има 57 точки събрани от 16-те анкети, макар че и Лацио попада точно в 10 такива с най-висока позиция. Седмата Лацио също не беше в топ-16 преди повече от месец, когато направихме първото издание на нашето подреждане. Пет победи в последните 6 мача за римските орли на ниво серия, период в който Лацио не допусна нито един гол във вратата си. Лацио не е допускал в серия от началото на месец септември. Като разбира се всичко това предизвика много коментари и анализи и да се зададат въпросите дали Лацио може изведнъж да се превърне в сериозен претендент за скудетото през този сезон, във втория сезон на Маурицио Сари и начало на отбора. Лацио, след като и преди няколко дни спечели срещу Митиланд, вече има и добър шанс в Лига Европа за продължаване напред, да не се стигне до някакво неочаквано отпадане още след груповата фаза. Имаме италянска двойка тук на 12-11 позиция, тъй като следващия отбор, за който си говорим е Интер. Нерадзорите събраха 70 точки, също са нов отбор в нашия топ 16. Интер попадна в 9 танкети, -та имаше най-висока 6-та позиция, за разлика от 7-та на Лацио. 5 победи в 6 мача за нерадзорите, дори след снощната победа срещу Самдория, вече са 6 побери в 7 двобоя, но това, което нас не интересува този период, 5 побери в 6 мача, всичко започна след 1 на 2 поражението от дома от Рома. Интер с все по-добра игра, с по-добри резултати, успя да победи дори Барселона, класира се от групата си в Шампионска лига, Вкараше. 16 гола в 6 мача. Сякаш за момента ситуацията за Симон Инзаги и за Нерадзорите се успокои с тези положителни резултати и би трябвало и сега Интер да започне своето изкачване в класирането на серия. Откриваме топ 10 с Унион Берлин. Лидера в Бундеслигата, поне преди изиграването на този кръг, който може би към момента на качване на Виото вече ще е изминал, събра 74 точки. Няма промяна в неговата позиция спрямо предишното издание на Топ 16. Тогава отново беше 10. ти Дори имаше една точка повече 75. Унион Берлин попадна в 10 класации с най-високо място 6 в тези анкети. 6 победи в последните 7 мача за Унион. Страхотно представяне в Лига Европа, след като там започна с две последователни загуби. Три поредни победи. И сега. Е доста добри шансове а, за класиране към елиминациите, но не забравяме и загубата от един от най-слабите тимове в Бундеслигата до момента, един на два от а, Бохум, което в крайна сметка може би е причината Юнион да не се изкачи в а, нашата класация. А, и да, това е общо взето за Юнион Берлин. Продължаваме с а, деветата позиция. Тя е за Милан, който с гръм и трясък влизат Директно на деветото място в а, нашия топ 16. Може би а, имаше как да бъде и по-нагоре, ако не бяха двете загуби от Челси в Шампионска лига. Все пак русунерите имат добри шансове за а, класиране от а, своята група в надпреварата. Четири поредни победи в Серия. Все още са втори, но а, опитват да спазват темпото на Наполи. Но им е трудно към момента. Няма как да догонват преди, че Наполи печели всеки свой матч. Милан попадна в 11 класации, като имаше 1-5, 1-6 и 1-7 място, за да събере тези 82 точки. Време е да попълним и колоната с 8 отбора в най-силна форма към момента, спрямо нашата суперкласация. Разбира се, няма как всеки да е съгласен с това подреждане, но говорим за анкета. Да се надяваме, че има все пак някаква достоверност и някаква логика в всичко това, което ви показваме като крайни позиции. На 8 позиция е Челси, който дори е първият отбор, събиращ над 100 точки, 103 за лондончани. Това са 21 точки повече от Милан, т.е. Челси влиза доста по-гръмко всъщност от русонерите в нашия топ-16. 8 мача без загуба под ръководството на Грем Потър. В тях бяха постигнати 5 победи. Челси успя след една точка от първите си Два боя в Шампионска лига, дори да се класира, ако не ме лъжи по като победител в своята група, остава близо до топ 4 и Тимон Станфорд Бридж попадна в класациите на 11 човека, до които се допитахме, като дори двама от тях са поставили Челси на третата позиция. Английска двойка, защото на седмо място е Манчестър Сити, който бережи спад от 4 места спрямо първата ни класация, топ 16, тогава гражданите бяха трети, но както и тогава, така и сега между 8 и 7 позиция има огромна разлика в точките. 103 за Челси, 169, това са 66 точки повече, нали така, за Манчестър Сити. Гражданите все пак попадат в 14 от 16 класации, имат 3 трети места и не са поставени по-надолу от 7-та позиция. Тоест, отново говорим все пак за отбор, който се справя достатъчно добре, но може би причината за това отстъпление е сред предценката най-вече на хората, до които сме си допитали, е факт, че Манчестър Сити загуби от Ливърпул с 0 на 1 и в Шампионска лига ясно, че си опече нещата рано-рано, но направи две нулеви равенства и напоследък резултатите не са чак толкова блестящи, но мисля, че това е само временно явление, но няма друг отбор в това издание на топ-16, който да губи толкова много позиции като гражданите, не че това е някаква болка за умиране, разбира се. В края на сезона във Вишта Лига. Арсенал ще иска да бъде в топ 4 най-малко. Към момента, вероятно, вече амбициите са и по-високи след страхотните резултати от началото на първенството в елита на Англия. Но в това издание на топ 16 Арсенал е на 6-та позиция, точно там, където беше и преди един месец. В първото издание на нашата суперкласация сега артилеристите получават 174 точки, тогава имаха 173. В този период, който интересува това издание на класацията, Тима на Артета постигна 6 поредни победи, дори беше в серия от 7 мача без загуба, преди да допусне поражение с 0 на 2 от ПСВ Айдховен в Лига Европа, но то надали ще попречи на Арсенал да си спечели групата. Победи с 3 на 1 на Тотнам, 3 на 2 на Ливърпул успехи, които разбира се изпъкват. Арсенал попадна във всяка една анкета, която ни беше а, подадена с едно второ място и три четвърти места, но нито една спечелена анкета и все пак Арсенал продължава да изглежда като един от отборите в най-солидна форма с най-постоянно представяне до тук през сезона. Но в това издание на ТОП-16 е изпреварен от Бар Мюнхен който печели 8 места, след като баварците бяха 13 преди един месец. 184 точки за отбора на Юлия Найосман, който ви припомням, че постигна постигнал 8 победи в последните си 9 мача. В периода, който ни интересува за това издание на класацията, победите са 5 поредни, но съм поставил и малката циферичка 6, защото в съботния ден вече знам, че Бар не постигнал и 6-та си поредна победа. 25 вкарани гола в тези 6 мача. Като разбира се, Барн спечели групата си в Чемпионска лига с 5 победи от 5 двубоя. първо ще разберем в фидните дни, дали ще има 6 победи от 6 мача, след като играе с Интер, но Байърн сякаш започва да намира вече един постоянен ритъм и да не допуска някакви странни издънки, особено срещу отбори, които се очаква да побеждава с лекота. Байерн не попадна само в една класация, странно, но това е положението. Три втори места за баварците, като те нито веднъж не са били по-зле от 8-та позиция в тези 15 анкети, в които са включени. Само 4 точки повече от Байер Мюнхен, 188 срещу 184 има състава на Бенфика, който виждате се изкачва с една позиция спрямо петото си място в първото издание на суперкласацията. Сега Бенфика попадна в 16 от 16 анкетни карти с 4 втори места, но и 2 девети, което ни показва, че все пак някои хора все още не са достатъчно впечатлени от това, което правите има на Рогер Шмидт и все пак показва, че когато имаме отбор в силна форма, само че от първенство като португалското, нидерландското, белгийското, все пак това не се оценява чак толкова високо. Въпреки, че Бенфика е с фантастична серия от 21 поредни мача без загуба през целия сезон, Победи Ювентус с 4 на 3, спечели с 1 на 0 като гост на Порто само преди седмица, както казах и малко по-рано. Направи две равенства, един на един с Пари Сен-Жермен и продължава да се бори за първата позиция в своята група от Шампионска лига. Така че Бенфика напълно заслужава да бъде в топ 4. На мен дори ми се искаше да видим Лисабонски твърли още малко по-високо, но такъв е извора на нашите анкетирани, които поставят на третата позиция тима на Пари Сен-Жермен. Той пък беше втори в първото издание на класацията, губи едно място и това е първият отбор с над 200 точки. 204 за парижани, за които, честно казано, няма какво толкова ново да се каже. Постигнаха в този период, който ни интересува и влияе върху класацията. Три победи в четири мача от Лига 1, като най-важният успех, разбира се, беше този в класиката срещу Олимпик Марсилия с 1 на 0. ПСЖ попада във всяка една от анкетните карти. Има една спечелена, т.е. тук вече имаме един победител с една първа позиция и пет втори места за Меси, Неймар, Мбапе и компания, но особено тези тримата продължават да играят чудесно, да вкарват много голова и изобщо ПСЖ да показва зрелище футбол. Стига те да се разбират, ПСЖ сякаш наистина е способен на един доста силен сезон. За разлика от шампионската си позиция при първото издание на суперкласацията, този път Реал Мадрид е на второ място, губейки една позиция 225 точки за тима на Карло Анчелоти, който разбира се преди няколко дни допусна първата си загуба за сезона. 2 на 3 от Лайпциг направи също така равенство 1 на 1 с Шехтьор в Шампионска лига, един на един с Осасуна и може би това е причината в момента повече хора да виждат Реал Мадрид като отбор, който запазва формата си, силно представен, но все пак не е топ отбора към момента. Все пак в 4 анкети Реал Мадрид е на първа позиция, така че има 4 от 16 човека, които считат, че белите все още са номер 1. В 12 от 16 анкети Реал Мадрид е в топ 3, така че това показва именно постоянството и в мнението на хората спрямо белите и разбира се не забравяме победата в Ел Класико с 3 на 1. Но кой го интересува втория, когато имаме победител, всички бързо са се досетли, предполагам преди още няколко минути, че това е състава на Наполи, абсолютно заслужено, 240 точки, Три позиции по-нагоре застават неаполитанците спрямо четвъртата в предишното издание на класацията. 11 първи места спечелиха от 16 анкети. В 15 от 16 класации бяха в топ-3, а в 16-та бяха на 7 място. Но всеки има своята преценка, разбира се като Наполи към момента е в серия от 13 поредни победи, иначе преди този уикенд, който все пак казвам, че не включваме в преценката за направата на тази класация, победите бяха 12 последователни, 24 вкарани гола в 7 поредни мача, гръмки победи с 6 на 1 срещу Аякс в Амстердам и много важно спечелено Дерби Делсоле в италянската столица срещу Рома с 1 на 0. За Наполи предстоят мачове срещу Ливерпул, Аталанта, Емполи и Одинезе до прекъсването за световното първенство. още бъде супер впечатляващо, ако Наполи спечели и тези 4 мача, но не по-малко впечатляващо ще бъде, ако Наполи не загуби в нито един от тези дву бой, влезе в втората половина от сезона, така да кажем, атакува след световното първенство, без да е допуснал нито едно поражение във всички турнири. Тима на спалети лети и знам, че много хора ще се радват да видят Наполи наистина най-сетне стигне до дълго чаканото. Скудето от гледна точка на емоциите, които ще има в Неапол от тези представям си, дори не мога да си представя всъщност а, картини с някаква изумителна радост. Но към момента Наполи дава фантастични сигнали и продължава да поддържа това своя равнище. Вкарва много голове, стабилен е в защита. Не могат да се намерят минуси в играта на неаполитанците, но сезона е дълъг, да не прибързаме. Но след Реал Мадрид, втория шампион в нашата класация е Наполи. Всички останали отбори, които са получили точки и колко точно са те, може да откриете в закачения първи коментар под видеото. Да видим до прекъсването за световното парезо, как ще се представят и тези отбори, които са с по-малко точки, тези, които влизат в този топ 16 и съответно точно преди началото на световното планиране да пуснем и третото издание, третия епизод посветен на футболната суперкласация. Дано и този ви е харесал. Кажете ни го като натиснете палеца и оцените видеото с харесване, станете наши последователи, оставите своя коментар, разбира се, с вашите впечатления от последния месец в Европейския клубен футбол и ще бъде страхотно, ако споделяте видеото, за да достигат до повече хора. До нови срещи! on board again.